Банка. Обясних ми за какво става въпрос и за секунда не съм се колебал да взема решение, че искам да участвам в това, тази прекрасна инициатива. Става въпрос за нещо добро, става въпрос за благотворителност, става въпрос и за Българския олимпийски комитет, така че не трябваше много да мисля да взема това решение. Тук вече стана интересно, че след като реших да снимам този календар, не изненадаха много приятно с един уникално добър екип, който направи снимките. Хората са тук зад вас. Искам да им благодаря още веднъж за всичко това, което направиха, за невероятната атмосфера по време на снимките, защото вие виждате една снимка, но това беше няколко часа труд и след това още на компютъра си, със сигурност. Искам да благодаря на Първа инвестиционна банка за всичко това, което прави за българския спорт. Сигурен съм, че тяхната помощ е полезна както за нас, българските спортисти, така и за параолимпийците и спортистите с увреждания. Искам чрез вас да подканим и другите големи български банки да се включат и да помагат на българския спорт, защото спортът е начин да накараме нашите деца, които идват след нас, да тръгнат по правилния, по нашия път и надяваме се след няколко години тук да стоят други по-успешни български спортисти. Може да споделите вашите впечатления? Всичко каза Петър Стойчев, аз вече нямам пълна диплома. Радвам се, че да продължаваме така, наистина да има и други банки да се помогнат. Едно старо лице на Първа инвестиционна банка. Замисля се, ако не бях наистина и аз да участвам в, по принцип, каквато и да е било благотворителна инициатива, но с много голяма радост да е пособен от тази, защото винаги съм симпатизирала на колегите инвалиди и смятам, че те заслужават много, защото са, може би, много по-силни от нас духом. Така че много се радвам и благодаря още един път за поканата, за възможността да участвам, да са чрез моето лице да дариме парички и да мога да са от полза. И аз съм благодарна, че имах възможност да участвам в проекта на Първа инвестиционна банка. Особено заедно с толкова много елитни доказани спортисти. Щастлива съм, че мога да допринеса за подкрепа на параолимпийския спорт, защото, както знаем, параолимпийците дават кураж на всички нас. За мен също беше наистина едно огромно удоволствие да участвам в целия проект. Аз също не съм се подървала и за момент. Наистина, още от малко се възхищавам изключително много на параолимпийците. Смятам, че те са едни от най-силните хора на света. И наистина много се радвам, че макар и малко можем по някакъв начин да ги помогнем. И бих се радвала, ако наистина занапред има и други такива кампании. Надявам се, че за всички ще бъде от полза и ще бъде полезно. Аз след толкова хубави думи, уважаеми дами и господа, искам да благодаря на Първа инвестиционна банка за невероятната инициатива. Искам да кажа, че се гордея с моите колеги, защото те за седем път показаха, че парите не са всичко в този живот. А де-факто показаха колко големи сърца имат, колко големи хора са, човеци и помагат на своите колеги пара. Много благодаря и дано тази инициатива не е първа. Дано да има още много такива. Колеги, преди да